И здравейте хора, аз съм Дивеко на Ветри, но това тук да, с мен е котката и това тук е Крис Беги Гейминг. Днес... Котката е моя. Да, ма, аз я... Не. Да. Бе? Бе? Да, ма, и днес ще гледаме Notebook, Avamo Sport, епизод 5, Music, BR, нещо си там. И ще видите какво става за пръв. Един, 5-6 минути. Това е скучно малко. Не, верно. Как го кръчета това? Ще скипна това. Това е яко, това е яко, само ще дайте. Защото ние сме го гледали. Да. Маха вълната. Котката тук се ближи. Сега започва интересното, хора. Това е новия клип, само се знаете. И е Windows лого. Накрая става много смешно. Гледайте сега този зеления какво прави. Той е много як. Та песен ни е позната и на двамата, не знае как се казва. По тези къния? Да. По тези къния тази песен, но не знам как се казва. Добре да се чуем, защото драга нещо. Но също се чуда. Тан-тан-тан. What the fuck? Опс, извинете. Просто сме свикнали с тая реч, защото ни е фраза. И на двамата, нали? Това what the fuck не е глупост. А, не е глупост. Fuck, какво значи? Fuck? Да. Идиолите. Как е нещо? Лошо. Даже и ти го направи това. Да, аз го направих. Хора, ако искате да го видите, ще го направим напред клипа, ако можем. Ако не стигне времето, разбира се, ще го видим. Вънка, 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 вънка. Тан-таран-тан-тан-таран-таран. Тук се едно са карта. Геси, геси. Това е новото. Това е новото. Какво ще стане? Това ще се бъде тази лош. Тук е много забавно. Така трайно това. Не знам. Как се чухне? Не дай бе слабата на котката. Сериозно ли са? Да. Не бе, сега ми лапиш на котката. Стига, това не е твоя. Гледайте сега, на 100% ще го увеличи. Тя е гадина.
Гледайте сега. Това е готино. Peace out. Check out his channel.